Айде, пейте. Теди! Не бързай, Чакай малко да... Ама той много. Трябваше първо да си намислиш желание, мамо. Абе, желанието. Да. Нищо. Айде, замисли си желанието. Ай. Браво, да си ми жив и здрав. Айде, Чакай, ама супер. трябваше и да броиме. До 10? Що много това? Дай, мамо, да си ми жив и здрав. Господ да те благослови, да ти даде всичко в живота Кога ще ти торта? и да станеш по-добър. Да не лъжеш. Дай ми торта. Спи ми Да си се. ми жив и... ме снимай да цункам си. Айде. Да си ми жив и здрав, сини. Господа те благослови. Да станеш едно добро и мъдро момче. И да не си такъв... Айде, Ани, цукай го и му И пожелай да нещо. си най-добрия. Да си ми жив и здрав си. Айде и ти. Айде. Кажи му нещо, Боги. Айде, пожелай му нещо. Айде. Жив, здрав, готов. Кажи му де. Пожелай му нещо. Айде и ти, Боби. Да си жив и здрав. Айде. И много късмет. И също да имаш че много частици в училището. И също като пораснеш да си имаш хубаво момиче. Браво. Ай, А махай. той е само шифист. Това беше... Ходи му, дай подаръка. Подарък? Имаш подарък? Ама тата стана излиза. Айде. Очаквай си подаръка с нетърпение. Това къде си искал? Вие казахте, че го няма? Това... Ето го! Съм Мечтаната ти кола. С дистанцион. красива! Много! Знаеш, че ти... Дай, че ще щупиш, а да я снимам за спомен. Знаеш, че ще ти харесва. Харесва ли? Си жив и здрав си. Мирише на дим. Изгретана.